Айде, давай! В Русе едва ли има някой, който да не познава Илиян Русев Скури и да не е чувал неговата история. История, която се превърна в съдба за него, семейството му и неговите близки. Преди близо 10 години Скури губи своя син, Александър, но паметта на младото момче остава да живее в името на нуждаещи се от помощ и рехабилитация деца. Така се ражда фондация Александър Русев в чест на Сашко и неговата мечта да помага. Тази година се оказва успешна в посока в Русе да отвори врати водно-рехабилитационен център за деца и възрастни с физически и ментални затруднения. Го се осъществи, гласуваха за парцела Общинския съвет единодушно и ни го предоставиха. Подписахме договор, взехме договора и всичко е готово. Сега в момента вадим документите, скици, после се преминава към техническия проект, после енерго, ВИК и т.н. Последно вече разрешение от общината за строеж. Това е теренът, на който ще бъде изграден модерният басейн. Мястото, на което всеки в нужда ще може да намери правилния подход за водна рехабилитация и не само. Сила ме дават децата. Когато видиш добри резултати, нещата се получават. Тогава вече дори не усещаш умора и т.н. Продължаваш напред и следващото и така. Аз имам деца с аутизъм, където с някой от стената до стената, което е първото, което трябва да направим с макароните, първо баланса, после от стената до стената да знае, че трябва да плуват дадено разстояние. С някои деца минавам по 4-5 хиляди пъти. Но това ме зарежда, като видя добрите резултати. От близо 10 години Скури помага на малки и големи чрез водна рехабилитация в басейна на спортното училище в града. Условията са далеч от добри, но с общи усилия и енергия, а и в името на общата кауза, всички се справят с предизвикателствата. Пример за едно от чудесата на 2023 година е Светла, която е с поставена диагноза множествена склероза. Тя е силна и много борбена жена, но с изключително тежка съдба. Само за месец-два резултатите са на лице и от пълно обездвижване Светла вече прави своите първи стъпки във водата. Звучи като чудо, но това просто е силата да помагаш и всъщност да знаеш как точно да помогнеш. Кристияна е една от помощниците на Скури в басейна. Откакто идвам в басейна, по някакъв начин в част в тази фондация с Скури, бих казала, че идват хора, обикновени и не толкова, хора с различни съдби, професии и случило им се нещо в самия живот. Трудно странични хора, без да посещават басейна, работа на Скури, биха разбрали дейността му, но има ефект, има чудеса, има воля, има постоянство, има борба голяма. И за мен лично, както аз идвам, страшно много ме зарежда това нещо и бих продължила да идвам, да помагам с каквото мога. Водата върши чудеса, казва още Кристияна, и го вижда всеки път, когато някое дете с церебрална парализа успее да направи движение с крака си или с ръката си, или пък когато дете с синдром на Даун просто грее във водата, защото е успяло да преплува цялото разстояние. Пътят е дълъг и във водата, и в житейски план на благодетелите на град Русе, но труда и усилията се възнаграждават. Тук всички са се обединили в една кауза, нещата да се случат в най-добрия вариант, който може да бъде. Бих пратила такова послание, че хората да бъдат добри, на първо място, хората да бъдат заедно и да спомагат с каквото могат, независимо от това дали ще бъдат във водата, дали ще закупят нещо благотворително, дали ще помогнат на някого да му напазаруват, да му помогнат по стълбите, да му изчистят прага пред входа, просто да бъдат заедно и да се помагат. Заедно можем да помогнем и да дарим надежда така мечтаният воден комплекс да бъде изграден и да започне да работи в името на останалите. Скоро има желанието първата копка да се осъществи на 12 април 2024 година, на рождената дата на неговия син Сашко, който на този ден трябваше да навърши 35 години.